Здравейте! Аз съм Боби Станчев, а това е приятелят ми Лино. Това е една от техниките, която ще видите на семинара в събота. Така изглеждат бойните изкуства отстрани. Но бойните изкуства са много повече от бой. И всички сме чували как ги наричат начин на живот. Но какво означава всъщност това? За тези техники седят много принципи, стратегии, които може да ползвате навсякъде в живота си. Елате, за да видите как става това.